Земята гъмжи от живот. Но преди милиарди години нашата планета е била топка, гореща скала. Дали първите твари са се появили от една първична химическа супа? Или семената на живота са дошли някъде от космоса? Днес науката може би е на ръба да реши тази хилядолетна мистерия. Как сме се озовали тук? В червеевата дупка с Морган Фриман. Пространство, време, живот. Тайните на космоса през червеевата дупка. Как сме се озовали тук?